и един изключително добър висото в бразилския отбор. Мисля, че това беше така едно от нещата, които наклони матча за Бразилия. От другото, което мисля, че не можахме да се справим добре на блокада. Да, точно това ще да попитам. Какво смята най-добрият блокировач в света за нашата блокада сега? Нещата са свързани, така че след като не можеш да по някакъв начин да затрудниш посрещането, имат перфектно посрещане. С тази бърза игра наистина е много трудно да се блокира. Непрекъснато всички топки са много бързи по краищата, възходяща топка, пайп играят, много комбинативна игра, така че нещата са вързани, но мисля, че показахме, че нещата се решават в детайли, много малки, имаме възможности. Мисля, че утре един ден, който мисля, че може да имаме всички шансове да победим. Добре, Ники, благодаря ти много за това. Тодоре, това е тук от Двореца на културата и спорта. Утре вторият двубой от 18 часа и се надяваме на успех на българските волейболисти.